Що? Защото трябва много да уча. То па не е много, бе. Трябва да прочета 6 страници. И да си науча по география и математика. То па много ли е? Много е. Трябва да уча и урока. То па много ли е? Огромно е. Как ще е огромно? Човек, погледни си урока. За какво? Аз го знам. Какво му зна? Не, сериозно знам го. Какво му знаеш? Учил ли си го? Не, просто разбирам в час. Географията ми е лесна. Мене път това е един от най-трудните предмети. Руски бадем са голям тандем. Ако бях до теб, нали знаеш, ако бях до теб, ще като фрасна така, че ще го запомниш. Що? Не знам. Не, шегувам се, бе. Да не го приемаш буквално. Ти на компа ли си? Не. Нещо отгледам, че обикновено не си в тази стая. Ти на кой си в стаята? Моята. Я ти е стаята. Разбишкано е. Какво от това? Моята пасено не е. Ето. Кеф има стаята ти. Тя е някаква такава, като на Мариан подобна. Да. Да, като се замисля, верно е подобно. Бюрата са на едно и също място и леглата са на едно и също място. И прозорците са на едно и също място. Да. Само и компът е на едно и също място. Да, само че... Да. Не знам защо казах че. Просто не знам защо. Аз съм Мики Маус. Ти си дедо с Шприкел Фардаус. Нещо такова. Хънк, аз Мики Маус. Мики Маус, Мики Маус. Много смешно. За Че какво се смееш, бе? Че имам 3 звезди. С Алекс Антонов да ми дърпал на работа. Той на линия ли е, бе? Да. Аз няма да си пиша този циганин. Стос манга саря. Знаеш ли какво да му напишеш? Вземи си микрофон. Писах му го вече. Кога, бе? Писал съм го 3-4 пъти до са. Добре, напиши коци ти каза да си вземеш микрофон. И това съм го писал, за да го накарам да си взем. Кога взем. си го писал, бе? Опитвах се, всеква ли не. Викам, вземеш микрофон, си говорим, той викал в нема. И аз викам, с кот си искаме да си вземеш микрофон. И той викал, ще вида. Аз викам, бе, кот си иска да си вземеш микрофон. И той викал... него го мързи, той е мързел. Не, че аз не съм мързел, обаче... И ме мързи да ходя до техномаркета, до техническия маркет. Аз си взех тия моите камерата и микрофона с слушалките са ми от техното. Ме мързи да хода, а мен... Не ме мързи да хода, шегувам се. Те имам много да уча. И се чуда в колко ли да почвам. По математика нямате много. Имаме ужасно много, утре имаме и контрол. Влади каза, че имате много малко. Ама Влади, защото Влади е отличник, затова за него е много малко. И за мен е много малко, но не съм отличник. Хонк, лесен ли беше тест по математика? Какъв тест, бе? Опа... Какво казва? Ще ни правят тест. На вас правиха ли го? Не. Ще ни го направят утре. Там. Не ми се лекави тук. Знаеш колко ще има зубрите за този тест час? Няма зубра. Ние вече днес учихме за теста. Поне мисля, че учихме за теста. Не знам, аз много не учих. Даже не писах. Защото... Бетина от вашия клас е викала на учителката, какво бе, сестро? Не го е казвала. Е викала един път, не знам кога е викала, какво ма, сестро, на тая по човека и природа, тя вика, аз имам достоинство. Не го е казвала. Ти може би си спал тогава. Да, ма, щом възглавницата няма начин, не съм спал, бе, у мен. Или май съм спал. Май съм спал. В този Сашо с тия шипани снимки, стига, бе. Уй горе проблем. Напиши му педерас, ама съси пигирас. Така му напиши. И обичкам го. Кой обичкаш? Пидирас. Ни, телефонче. Сериозно? Това май телефонче. Леля ми ще ми купи таблет. Ако слушам, ще ми вземат таблет. И какво?
Samsung Galaxy Tab 2. Ти си бебе. Искаш таблет ли, Хонг? Не. Има. Няма. Искаш да питаме дядо Коледа? Добре. Дядо Коледа! Дядо Коледа! Хо. Чакай, О, Хонг. дядо Коледа! Чакай, Хонг. Хо. Хонг, ти не заслужил лаптоп. Здрасти, ти- Хонг. Не можеш да ме излъжеш. Ти си? Дядо Коледа! Дядо Коледа! Хо. Чакай, О, Хонг. дядо Коледа! Чакай, Хонг. Хо. Хонг, ти не заслужил лаптоп. Здрасти, ти- Хонг. Не можеш да ме излъжеш. Ти си? Васко пича с окончание К. Не можеш да ме излъжеш. Здравей, Хонг. Какво иска, ти си Хонг, дядо. за Коледа? Ти си дядо Баница. Коледа. Каква Коледа идва, бе? Кажи какво иска за Коледа, Хонг. Бухалка. Да бия Васко. Хонг не слушал, няма бухалка. Не! Тогава Хонг използва бухалка върху теб. Хонг няма има нито О. компютър нов, нито бухалка. Има. Нито лаптоп. Има. Има, но няма да има нов. Тупанга! Дева, знаеш колко имам да уча, не ми се сяда. Еми не сядай. Ма утре ще ми пишат лоши оценки и няма да ми вземат таблет. А теб кой ти проверява домашните? Митко и Димитрино. Иначе вие на вас само дежурните проверяват, нали? Не. Имате ли си отговорници? Да. Ние имаме по всичко. Ти отговорник ли си по нещо? Не, обаче днес един от дежурните се разболя и аз го замествах. Даже аз си измислих да го замествам. Казах на госпожата: госпожо, аз съм заместник дежурен. И тя каза: добре. Кой каза. дежурен се е разболял? Елиза. После Иван си тръгна и останах сам. Единственият заместник дежурен. Трябва да измислят и втори заместник дежурен, защото аз не мога сам. Но то тия дяволчета, то Беля с тях. Не може така. Беля? Хонг, знаеш ли, че е такова? Вчера и бак ще се бие с това.